Здравейте и добре дошли в канала Животът и уроците му. Днес сме ви подготвили 10 уроци, които научаваш твърде късно в живота. Преди да започнем, се абонирайте за канала за още много интересни видеа. Животът е поредица от уроци. Някои ги научаваме лесно, други по трудния начин. Често обаче най-ценните истини разбираме твърде късно, когато вече сме изгубили възможности, приятелства или дори цели години от живота си. В това видео ще ти разкажа за 10 житейски урока, които повечето хора осъзнават едва когато е късно. Но ако ги научиш сега, можеш да избегнеш много разочарования и да направиш живота си по-стойностен. Урок номер 1. Времето е най-ценният ресурс, но ние го пилеем. Младостта ни кара да вярваме, че имаме цялото време на света. Отлагаме мечтите си, губим дни в безсмислени неща, чакаме подходящия момент. Истината е, че времето никога не се връща. Всички велики умове, от Сенека до Стив Джобс, са осъзнали, че времето е най-ценният ни актив. Всеки ден, който минава, е ден по-близо до края. Ето защо трябва да избираме внимателно как го използваме. Какво можеш да направиш? Вместо да прекарваш часове в социалните мрежи, използвай времето за учене и развитие. Намали безцелното гледане на телевизия и инвестирай в себе си. Четене, спорт, нови умения. Не чакай правилния момент, защото той никога няма да дойде. Започни сега. Урок номер 2. Щастието не идва отвън, а отвътре. Колко често си мислим, че ще бъдем щастливи, ако имаме повече пари, по-добра работа или ако намерим перфектния партньор? И все пак, когато получим тези неща, усещаме само временно удовлетворение. Щастието не зависи от външни обстоятелства. То идва отвътре, от начина, по който възприемаме живота. Какво можеш да направиш? Научи се да цениш малките неща. Здравето, семейството, свободата. Прекарвай време в благодарност, вместо да преследваш нереалистични очаквания. Разбери, че нищо външно няма да те направи щастлив, ако не намериш мир в себе си. Урок номер 3. Парите не купуват щастие, но купуват свобода. Има една заблуда, че парите не са важни. Това не е вярно. Парите сами по себе си не носят щастие, но липсата им може да донесе много нещастие. Истинската стойност на парите е в свободата. Свободата да избираш, да помагаш на другите, да живееш така, както искаш. Какво можеш да направиш? Не работи просто за пари. Работи, за да изграждаш богатство. Инвестирай, спестявай, избягвай дългове. Създай пасивни доходи, за да имаш повече време за нещата, които обичаш. Урок номер 4. Не всеки, който се усмихва, ти е приятел. С годините осъзнаваме, че истинските приятели са малко. Много хора влизат в живота ни с корисни цели. Да ни използват, да ни манипулират или просто да запълнят собствените си празноти. Какво можеш да направиш? Бъди внимателен към действията, а не към думите на хората. Дръж близо до себе си онези, които доказват лоялност с времето. Не се страхувай да скъсаш връзки с токсични хора. Урок номер 5. Провалът не е краят, а част от успеха. Едно от най-големите препятствия в живота е страхът от провал. Обществото ни учи, че грешките са нещо лошо. Но истината е, че провалът е единствения начин да се научим и да станем по-добри. Какво можеш да направиш? Приемай провала като урок, а не като край на пътя. Не се страхувай да поемаш рискове. Най-големите успехи идват след неуспехи. Вярвай в себе си, дори когато никой друг не го прави. Урок номер 6. Ти си средното на 5 души, с които прекарваш най-много време. Ако искаш да разбереш какво ще бъде бъдещето ти, погледни хората около себе си. Ако си заобиколен от негативни, мързеливи или токсични хора, това ще те дърпа назад. Какво можеш да направиш? Намери хора, които те вдъхновяват и мотивират. Ограничени контактите с хора, които не ти носят стойност. Включи се в среди, които поддържат твоя растеж. Урок номер 7. Грижата за здравето трябва да започне рано. Младите хора често пренебрегват здравето си. Едва когато започнат да усещат последствията, осъзнават, че здравето е по-важно от всичко. Какво можеш да направиш? Храни се здравословно и спортувай. Грижи се за менталното си здраве. Избягвай стреса и негативните хора. Спи достатъчно, недостигът на сън съсипва тялото и ума.
Урок номер 8. Няма идеален момент. Трябва да действаш сега. Много хора чакат подходящия момент, за да започнат бизнес, за да сменят работата си, за да направят нещо различно. Истината е, че никога няма перфектен момент. Какво можеш да направиш? Започни дори ако не си напълно готов. Малките действия водят до големи резултати. Довери се на процеса и продължавай напред. Урок номер 9. Научете се да казвате «не». Един от най-важните уроци е, че не трябва да угаждаш на всички. Ако не умееш да казваш «не», ще бъдеш използван. Какво можеш да направиш? Поставяй граници и уважавай времето си. Не се чувствай длъжен да обясняваш отказите си. Разбери, че не можеш да направиш всички щастливи. Урок номер 10. Най-голямата битка е със самия себе си. Най-големият враг не е външния свят, а вътрешният диалог. Страховете, съмненията, несигурността – това са нещата, които те спират. Какво можеш да направиш? Работи върху себе си всеки ден. Бъди осъзнат за мислите си и не им позволявай да те контролират. Разбери, че единственият човек, който може да промени живота ти, си ти. Заключение. Тези 10 урока могат да променят живота ти, ако ги приложиш. Времето не чака. Започни още днес. Ако това видео ти беше полезно, не забравяй да се абонираш за още съдържание.